Здравейте! Знаете, аз съм Мария Силвестър. Аз съм една VIP личност. Много добре знаете това. Днес съм на едно VIP парти. Нашият колега Борил ожени своят син. И аз като една VIP особа, тихо, съм дошла на това парти, за да мога сега да се позабавлявам. Хоу! Хоу! Айде всички! Нека сега да влезем малко вътре да видите там как се развива тържеството. I like jazz, както се казва. Искам да кажа, че имаме един човек, на който му дават банкноти. Ей така му дават банкноти, а той пее. И аз ще спея една песен, казвам ви просто. Просто не знам какво става, обаче тялото ми от тази част надолу трябва е така. Просто аз наистина не съм знала, че го владея това изкуство, но това е много хубаво. Още един плюс за мен. Може да ме каните по такива събития още, за да мога да се забавлявам малко, нали не може то само да си работи. Аз това не съм го знала, че мога така да танцувам честно. Ти нещо баща ти да не е объркал нещо. Не мога да разбера, има нещо тук. Майка си да не би да... Абе, нещо има цялата там. Смешили с някой ром, разбираш. Аз много добре ги владея, видя ли си? Да, много добре. Айде по-бързо, че това ми е финалния нос, както се казва, трябва аз да сходи и скара някой лед. Вижте, много е фешно. Тук взимаш микрофон, говориш и ти дадат пари. Много е приятно. Проблемът е, че аз не мога да спра да се движа от тази част надолу. Не мога да спра и да говоря на мен, така като ми дават пари, не мога да спра да говоря. Да сте живи, да сте здрави, да ви се случват все хубави неща, да пеете, да злодаме мислите и да танцувате само. Няма да дойде Азис. Не мога да спра да танцувам, вижте ми долната част на тялото, просто няма шанс. И не знам защо така не мога да спра, просто това няма спиране. Това е някакъв ужас. Просто... ще си върна двете ви изречения на САП. Какво е това взимане на пари сега? Не, все едно нищо не съм казала, нали? Обират ме. Това е отвратително, защото освен това, че ме обират. Не, няма да си дам микрофона. Никакъв случай, нали? Вземи парите, ако ще ги взимаш и ми остави микрофона. Искат да ми вземат нещата. Стигате!